И здрасти хората, искаш да играем на Поркет Шампс. За вклада не става много време от началото на тренировката, това ще бъде кратко видеото. Ще изчакайте се пресърите и започвам да играя. Ето с кимоно оранжеви колан. Ето и се пресрещам ничко плаваща съм навън в колан. И с родителските трактика, това ще бяга в автоматически си изключено. Сега ще поиграя две игри. И сега ще започна да показвам. Тук ще започна. Тук е всякакви неща. Ще поиграем това. И тук ще трапам това много. Затова го спирам. Така сега сигурно ще съм първи. Не го казвам, но казвам, че може да съм. Да ти е полезно вечно, не го знаеш. Сега започва да се качвам бързо, защото това е направо бързо той свърши. Пак се казвам, че бързо тук да свърши, после пак качвам, печелям първи. Сега ще видите какво ще се пате. Ми се пата. О, да. Това е спет. Пет са там, не са как се наричат. Но пак е хубаво. Тук не би искали да реклама. Като имаме към нормалното, ще да видите какво е. Така тук трапа това, но има някакви качества, защото той са ход, той са тичайте прави по-бързи и са кача. Има то, като се кача и пата и те прави по-бърз. Аз бих се изправил това само се качвам. Така започва, те ще са много умни, си го изправили това. Не умни като мен. Сега е истинския спор как се взима. Ето такива с този тракъл, което е хубаво за мен. Ята съм някъде много назад. Направо се е първи. Чапа се тези коронки са... Опе се още. Много ще стат. Тези коронки са тука. Така че си стигаш до някъде. Така ще ви покажа къде са с нещата. Тук имам това, което е началото. Това е началото. Това са го взема скоро. Това са и нещата там. Ще първо с скача ще кажа. По-скоро направо ще си края. Това ми е тут за качване. Ай, драго. Иначе пак за ход и качване. И не ти трябва пресрещане. Аз пък имам. Тато е маничко пален като за мен. Като мен е някакси бавен. Пай съм трети. Бека, кой? Да. Май, моя пак ще стане. Въпреки, че ме е назад. Така се отивам на него.
и го пускам. Ода се лица, той е за плуване, но се забавя на хода и хода е добре. Имам си предина. Тих добре. 17:45. Добре си. Случва по улиците в няколко от българските градове. Сега тук се плува с инспирация. А това не е ли са бягане, човек? Да. И пак съм първи. И там пак се оказа, че е много полезно тук. Още 50, това си исках. Мачкай. Значи, катайте на това, когато ще се батят бокс, този специален бокс и от коминг и от то. Нарх нещо. Копи. Това. Не копи. Закачване. Плувай май. Че санта ли си купа или си ги запаса? Да ви. Ако да пръстяш. Ето. Мъците си бата. Легендари скейка. Какво беше това? Чай, да. Взех и това. Това също е легендар. Тук се стека малко. Че това също е много яко. Как не се пада точно това? Четвърти крачек. И тук е новото.